Щастливи ли сте? Этот коллектив называется Вълченице, село Вълченице. Колективът се казва Вълченец, от Вълченец, район Кълъраш, малко селце в нашия район. За този колектив всичко е ново, всичко е за първи път. Те са за първи път в чужбина, за първи път участват в международен фестивал. За първи път печелят награда и то голяма награда. Репертуарът е из разных зон. Репертуарът е от различни зони на Молдова. От Централна Молдова, където ние живеем, както и от Южна Молдова. Сега децата са още начинаещи. Когато дойдем и следващата година, репертуарът вече ще е по-богат. Изпълняваме фолклор от различни държави, в това число и български. Това са танцори на възраст от 9 годишни до 14 годишни. Много ни харесва българския фолклор. Ние го оценяваме високо, особено танците, защото те са близки по темперамент с нашите танци и, както вече казах, колективът ни изпълнява и български танци. Тук за децата всичко това е ново. Сега те имаха възможност да видят с очите си точно този фолклор. Едно е, когато обясняваш какви са българите, как изглеждат техните танци, и съвсем друго, когато се види с очите. И ето, че те видяха всичко това с очите.